Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Познайте какво! Точно така, отново сме тук в Brawl Stars. Вчера на стрима някой ми подметна какво стана с тази поредица, защо вече не снимам и аз наистина от доста време не съм влизал в играта. Но ето ни отново тук. Честно казано, забравил съм почти всичко. Но ако ви имате желание да гледате на тази игра, съответно няма да представлява никакъв проблем за мен, за да я върна. Но разбира се, трябва да ми го покажете, а това ще стане като счупите лайк бутона и стигнем максимално много лайкове. Освен това, разбира се, ако сте нови в канала, не забравяйте и да се абонирате, като си включите и камбанка, за да месите всеки ден. Преди няколко дни показах една статистика, която гласеше, че средно около 2 милиона човека на месец ме гледат, или по-скоро 2 милиона гледания, защото човека не е точната дума, да имам средно по 2 милиона гледания на месец от неабонирани акаунти, така че ако вие сте един от тях, може да си включите камбанката и ще получавате известия, когато качвам видеа. А това е абсолютно всеки ден. Разбира се, да ви напомня и че днес стримът ще започне директно в 20:00, като ще има само и единствено ролплей, така че не забравяйте да наминете. А сега, без повече приказки, да започваме. Интересно ми е дали имах клан. Ако не се лъжа, да. Shadow Army, в който имаме доста малко хора. И като гледам, съм го ползвал главно за приятели. Монстъра. Всички са влизали в играта преди повече от месец, така че започвам да ги кипвам лека по лека. И ще дам шанс този път на вас да влезете в клана. Но, нещото, което ще имам като изискване, е да влезете в Discord сервера ми. Там ще направя една стая, която ще бъде за Brawl Stars. И ще помоля всеки един от вас, който е подал заявка, тъй като тук има наистина много заявки. И сега ще откажа абсолютно всички, защото може би са неактуални. Като например ето тази, тя е от преди 530 дни. Дори не ми дава да я откажа. Смисъл, да. Влизате в Discord сервера ми, намирате тази стая, ще имате права да изпращате снимки и съответно ще искам снимка на профилът ви и ако не подадете сами покана да джойнете, аз ще ви изпратя. Така, да не се занимавам сега с премахването на хората, а да започваме с играта. Първо, в шопа имаме безплатни токен даблари, супер! Имаме нов сезон, който за да го активирам ще ми трябват много джемове, които аз в момента нямам, така че по-скоро ще пропусна. Може би в по-нататъчен етап. А играта, която ще цъкам, тук има някакви нови евенти, дуели, които нямам идея какво е. Тези са си старите. Ами дуела предполагам ще бъде едно в едно. Така че като за начало нещо малко по-чил, предпочитам да си припомня с Gem Grab. Айде! Отбор! Този с динамитите, хамелеончето и играем срещу... Оле-ле! Добре! Мисля, че ще се справим без проблем. Така, хилвам. Взимаме това. Браво, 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 браво! Правяме се чудесно до момента. Този умира. Ле-ле-ле-ле-ле, спукахме ги направо. Браво, браво. Така ви искам. Този можеше да бие навсякъде. Имат имунизация! Вашата семка! Охо! Я да те изядеме. Имам хил, не бой се, влизай, влизай. Този пък разкара половината. Ела тука. Половината стени изчезнаха заради пича султа му. Леле, голям динамит, голям динамит. Лошо. Това е много зле. Помогни ми бе. Назад, назад. Защитен режим. Назад, назад, назад! Така, не мога да хилна, не мога да хилна! Но печелим! Ле-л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 е! Колко успорван първи матч! Направо ми се взе акъла!
Аз съм стар плеер. Яко. Вдигнахме втори левел на Brawl Pass-а. Всъщност, по-добре да събера повече, за да направя един бокс опенинг, който ще стане обаче доста по-натам. Че трябва да си припомня наистина много неща. Я да го апгрейднем Барлито. Този гаджет какво прави? Стики. Добре. Нека направя една игра с него, само че... по-скоро на шоудаун. Соло. Оле-ле, тук трябваше да събирам такива, за да пауъръпвам, нали? Охо! Така де! Много яко! Този му рикошираха ударите! Оооо, са ме пребиха! Така. Започваме. Нямам идея коя игра подред. Положението е... Анди Бул Морков. Много тежък. Така. Много кутийки, които не са пипнати. Това може би ще стане златна мина. Една секунда. Охо, охо. Тия се дебнаха и умряха. Така. Това е една изключително добра новина за мен. Така, опала. Дали ще спечеля без реално да се бия? Буквално взех супер много точки. Хайде де. 6, супер. А не съм се бил с никой. Вау. Този има 5. Ау. Този обаче също има доста. Ей, сега си брал лайката. Той може да прехвърля огради. Стени, де. Аз не мога обаче. Добре. Каза се в капан. Тук той има преднина обаче. Положението не е добре. Хил. Ей, сега си брал лайката. Ако мога да го дръпна... Ако мога да го дръпна! Дърпането не вкарва демидж. Бях... на толкова! Така, днешната цел ще бъде да направя на... този мод победа. То пичафъка. Не! Значи, за този епизод, ако сте казали нещо, повече няма да играя играта. Защото да, не съм в форма, не съм играл от наистина много време. Така че, моля без коментари, колко зле играя. Сега това Поко се опитва да ми вземе кутийките. Ми съжалявам, брато. Така. А! Какво беше това, бе? Видяхте ли го? Майко мила. Игра? Какво ти става? Нещо тотално багяса. Дай бой! Добре. Посъбрахме малко. Трябва ми още един лут обаче. Супер. Шоудаун. Ей, сега ти изярох, дебелак. Това е моят момент. Време е да блесна. Единия не отиде в него. Сега си брал лайката. Това ще ми зареди лута, нали? Води се за... Не, няма да ми го зареди. Лошо. Той има доста повече рейндж. В средата няма нищо. Ей, така ще го подредим. Мале. Пак има от Белия, което му дава, нали, преднина, ако си го изиграе правилно.
Поне според мен. Заредих си моя. И аз предлагам да го поизцедим. Знаете ли какво? Ще го изчакаме. 7000 кръв. А е само с 3 пауъръпа. Ето сега няма да очаква. Дърпам го. И това нещо му взе... Майко, щях да умра за малко. Това нещо ни прецака улта. Първа победа. Супер. Ето, че все пак успяхме да направим нещо. Друг герой, който да подсъкаме. Пайпър не мисля, че е много подходяща за тука. Роса, може би? Айде да я вдигнем. Тя всъщност има този гаджет. Аха, мога да си пускам храстчета където си поискам. Добре. Ще озеленяваме. Мисля, че с нея, ако се нацепя, няма да има никакъв проблем да спечеля. Охо. Охо. Този, ако ме гръмна отблизо, ще бъде много болезнено за мен. А, shift. Мале, накосам. Аз натиснах F без да искам, а не шифта. Така. За момента сме изключително добре. Оу, оу. Не, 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 този не трябваше да го взима. Просто не трябваше, много се скупчихме в средата. Все пак минус една точка. Не е толкова много. Втората игра печеля. А и друг фактор е, че в момента е почти един вечерта. И съм скапан след дълъг стрим. Така че... този ли бе... Този малък крен вириш ли бе... Ела тука. Кой ще удряш ти с... тази глупост. Бумеранг. Бутоните много си бъркам, че... съм отвикнал. В средата. Охо, камелеонче. Мерси. Изи точки. Горе виждам кутийка. Ела бе, ела бе. 1600 му вкарах набързо. Даже 1700. Така. Започвам да боля още повече. Ох, този маут. Лелей. Добре. Ако знаех, че ще оцеля, нямаше да си използвам маута, майко мило. Ей, сега се връщам като чудовище. Изи. Мисля, че сега ще успя да ги схрускам направо. То се притесни маняк. Ела бе. Ела. Ау. Майко мила. Майко мила, този е избеснял сигурно. Не знам как оцелях. 12 000. А, лошо. Рейндж срещу меле. Нямаш атаки. И сега? И сега, Сладурче, какво става? Не ти ли? Е, момиче, ама... 3000 срещу 12 000 хелт. И сега? И сега? Нямаш накъде. Замина. Аз ви казах, тая печеля. Ами хора, до тук ще приключваме с този епизод. Надявам се да ви е харесал и да искате още на тази игра. Ако е така, както ви казах, не забравяйте да пръсте лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме сите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бабай и до следващия път.